Здравейте, скъпи приятели, с отговорите на вашите въпроси от пистата Red Bull Ring в Австрия. Няколко много интересни теми ще разгледаме в една малка поредица от видео. Започвам с въпрос, който е изпратил Симеон Маринов, който се интересува от това защо голяма част от клиентските отбори на Mercedes, Aston Martin, McLaren, Williams в момента се ориентират към това да търсят нови партньори за доставка на задвижващи системи от 2026 година, при положение, че тези на Mercedes поне в момента са достатъчно добри. Причината е само една. Всеки един отбор иска да бъде ексклузивен партньор, да бъде специален партньор, да бъде най-пряко свързан с голям производител на задвижващи системи, на двигатели Honda, в случая с Aston Martin, вероятно и при McLaren нещо подобно ще се случи, да видим Williams по какъв път ще тръгне. Има много различни варианти за това дали пък те няма да успеят да сключат някаква сделка с Сауди и така нататък. Причината е, че когато ти си клиент на един отбор, винаги самият отбор и отдела, който произвежда задвижващата система, са много пряко свързани, много по-близка е тяхната комуникация и развитието на един цялостен нов пакет, какъвто ще е този за 26-та година. С напълно нова аеродинамика се получава по-лесно, когато всичко е едно цяло, в сравнение с партньорство, при което ти получаваш готови компоненти, към които трябва да напаснеш останалата част от автомобила си. Специално при Aston Martin и Honda, проектът е наистина изключително интересен, защото Honda първо инвестира много пари в създаването на една нова задвижваща система, Aston Martin от друга страна също при развитието на отбора. И според мен от цялата тази изключително интересна връзка би трябвало да се получи нещо добро. Не казвам, че това е гарантирано, но все пак има някаква надежда. McLaren също се обновява, има повече средства. Едно евентуално партньорство с Honda би могло да им помогне, зависи обаче Honda дали няма да обърне повече внимание приоритетно на Aston Martin. При Williams те имат твърде много път да извървят, много да изградят преди да работят. Аз мисля, че те могат да останат и с Mercedes. Никой не знае кой колко добре ще се справи в новата епоха. Има един важен компонент в правилата. Новите производители, Audi, в някаква степен Honda може да се смята за нов производител, ако се сметне, че досегашното им участие в един вид е прекратено след 21-та година, могат да направят малко по-големи стъпки, защото ще имат малко повече време, повече ресурси за развитие. Така че така бих отговорил на този въпрос. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.